Започнах да губя концентрация. Че вниманието ми не е в пътя. Не, че иначе не мога да падна, естествено. Добро утро и пак добро утро. Днес съм решил да изследвам още един участък от ТЕД България. За тези, които са незапознати, ТЕД са съкръщени от Trans-European Trail, което е мрежа от офроуд пътища в цяла Европа, предназначен предимно за мотористи и приключенци. Аз изследвах предишните две части от ТЕД в Стара планина през месец март и сега исках да продължа с участъка Ихтиман до Долна баня и нагоре към язовир Белмекен. Днес тръгвам по магистрала Тракия, за да се фокусирам на участъка Ихтиман-Пчелин. Ихтиман-Пчелин баня, после Пчелин и Долна баня, който изкачва планината Септемврийски рит на юг от Ихтиман и стига до Долна баня в поднежието на Рила планина. Пътя минава през село Черниво на 6-7 км югозападно от Ихтиман и точно в подножието на Септемврийски рит, където е разположено и летището на град Ихтиман. С изненада открих, че летището е действащо и доколкото видях, много пилоти бяха излезли на разходка в съботния ден, точно като мен. От Черньово до село Стамболово се стига по черен път. Черният път е успореден на магистрала Тракия, като той предлага много лек и приятен офроуд, по-скоро за подгряване и наслаждаване на пейзажа, отколкото някакво предизвикателство. Оказва се обаче, че пътят се използва от селско-стопанска техника за обработка на блоковете. Също така и от камиони, които зареждат някаква местна мина за инертни материали горе-долу по средата на пътя. В село Стамболово се натъквам и на комитет по посрещането. Или може би добре организиран преброителен пункт на пътя. По-важното е, че от селото се навлиза в гората на Септемврийски рит и започва същинския ТЕД участък. Пътя е изцяло сух, но е изровен и на участъци е много стръмен за моите умения и за тежкия мотор, с който съм. Като на няколко пъти спирах, за да си избирам маршрут. Песъчливата почва, тя пък предлагаше свой си набор от предизвикателства и макар да беше сенчесто, температурата беше висока. С ниската скорост на движение започнах да изпитвам проблеми с охлаждането. Като оставим обаче споменатите проблеми на страни, това всъщност беше невероятно хубаво и освобождаващо преживяване, защото изведнъж всичко изчезна. Съсредоточаваш се в пътя, в дупките и наклоните, единственото, за което мислиш, е как да преминеш следващите 15-20 метра без да паднеш. Пълна концентрация, която не остава място за нищо друго в главата ми. Абсолютна медитация за моториста. Концентрираш се върху дишането, звука на двигателя и върху настоящия момент.
Умението да се ориентираш по карта и на терен е много важно, ако не познаваш местността като мен. И макар да имам електронна карта и GPS, те в повечето случаи не работиха заради растителността или склона на планината. И ориентирането си остава класическо. Понякога дори включваш и кратък обход, за да определиш правилния път, по който да трябва да продължиш. Обаче всичко това е част от забавлението. Тежко ми е и имам нужда от почивка, защото започнах да губя фокус, започнах да губя концентрация. И със сигурност мога да не довидя нещо и да падна от глупост, да падна заради това, че вниманието ми не е в пътя. Не, че иначе не мога да падна, естествено. Но ще бъде тъпо да стане при условие, че си можел да го предотвратиш. Затова си почивам. 600 метра не са нищо. Буквално в рамките на 10 на минути ще ги прецапцам. 15 да са. И след това влиза в асфалтов път. Всъщност аз отивам на Пчелин бани, след това на Пчелин. И там съм по асфалтов път, докато не изляза, мисля, че къде излизам. Всъщност не знам къде излизам, но някъде излизам и започвам да се движа към Долна баня. Всъщност до голяма степен заобикалям Костенец, Долна баня. От Долна баня нататък продължавам офроуд. Към язовир Белмекен. Добре. Ще опитаме да пуснем ръчната спирачка. Така. Няма смисъл да го вдигам. Това е цялото.
Много уморително. Добре. Ами смея да твърдя, че успешно преминахме един от етапите. Ихтиман до Пчелин бани и съответно до Пчелин. Минаваме на автоматичен режим, няма нужда вече. Нека малко да посъхнем. Беше много трудно. Много на последния километър. Последните 800 метра да речем. С падането и с стръмното. Да, красиво рекичката. Ой, завойчета. Тая част от пътя явно е правена. По-скоро отколкото долната част е правена. Тук между другото също. Само може би малък участък. О, се едно съм едновременно на спа и на масаж. И на звукова терапия. И на солна стая.